Здравейте на всички, аз съм VertexBG и тук с мен е RogiaVBG. И сме в Razer България. И сега правя едно ревю след рестарта, който беше отдавна, но просто нямаше много ларпове, които да показвам. И ето тук ви спамва, това е спам точката. И тук пише, моля, ако намерите някой проблем, да съобщете по Skype, нали, RogiaV, така фангорно. Желаете ли да добавим опция, така, вие си ги четете табели, тук има информация, Rulers, като напишете, виждате ранковете, като пише Rulers 2, виждате последните два ранка и вие си ги четете, нали, какво също са. А сега, какво беше, имаше 50% намаление на всички ранкове, нали? Не, това е само за сега. Има команда. Така, тук пише, че ще се напуснал и вече RogiaV е в ангорната колата. Ако има някакви проблеми, да им пишете в Skype. Така, при наличието на поне 15 играча евент. Тук имате, като зад това дето ви спамва, имате чантик на първи левел и хобо честове. И на две страни може да отивате. Тук надясно. Я ми дай един флай, ако може. Може. Така. Нямаш ли ме? Виждате тук това. Виждате тук от едната страна е сейф зона. Тук след ето този клей може вече да се биете. И да, и натам надолу вече е PvP. От другата страна е такова. Ето тук видите хората как скачат и се бият. Ето там има 4 диаманта. Така, Warp Food. Има две нови команди. Всъщност, Warp, да, две нови команди. Ping, да си видите интернета, моя е 118. Горе-долу, всъщност не е добре. Тук нагоре на планината е Warp Food. След Warp, Drop. Има и добавя на друга къстъм команда, която е вебсайт. Да, вебсайт и сервера. отивате там, като цъкнете вебсайт, отивате в вебсайта на сервера. Дай ми един Цъкате на линка и то цъкате после на Yes и го отварям. Да, и там може да се кандидатирате за хелпър или чат хелпър, аз съм чат хелпър. Само за чат хелпър. Само за чат, значи вече е заето всичко за хелпъри, нали? Не, първо се почва от чат хелпър. Аха, ясно. И ако си вършите добре работата, ви промотвате. И да, тук това е стария Warp Drop Party. Само че с нови чистове, които вече слагат по 15 пъти. Да, във всяка една минута, 15 минути. Я да едно файче за малко. Що като сме на Warp. Ето ги тук честовете. Наградите не са... Значи, едно помна, че има във всички честове на едно слагане има 2 лега и 4 бедрок. Така ли беше? Да. Това е. Така, Warp Enchant, в който има клип на RogiaV как го строи на Speed Build. Нали? Да. И това представя Warp Enchant, тук на 300 лева Enchanting, защото нямаше преди. Ще е Warp End, който наскоро беше направен преди 1-2 дена. Преди 1-2 дена, ето го, дай само едно фай. Така, виждате, тук има постройки, имате една мелница, която като влезете, тук чай в началото пока има една дупка. И тук зад лавата има едно такова, че някак да покажеш. Тук има една по-голяма дупка, която се разделя и на тук има насам да се биете, нали? Тук надолбащи. И тук може да се излиза. Така. И излизате направо в мелницата. Така. И там отзад още... Тук също има къщичка на 2 етажа, тук е тази къща също за PvP. Готино се е получил, тук имате дупка. Тук също може да се влезе. Като влезете, да. И може да излезете. Има трап ето тук. И тук скачи, ако ти е мил живота, някаква табелка. Какво пише? Скачи, ако ти е мил живота. Тук се излиза. Тук има дървета са направени и е така за обграден Warpent. И от тук има изход. Вижте колко е красив, чайте го снимаме. Така. На Warpent не се спамват ендермени, защото е направено така нарочно. Едно нещо ще спомена, след рестарта няма факшени, няма резиденции, да не питате като влезете. Сървър е хардкор. Кит
имате само един кит като влезете и той е кит старт, Който си му присъди. който ви дава хляб, тук дървени инструменти, кожен сет, айра меч и голденки ви дава. Не, дава ли голденки това? Хелпът. Също така, не. Значи тя си отмене, защото преди имаше... Не, няма. Абе не знам. Така, това беше от Warp End, следващия Warp е Warp Jump. Не, да, Jump Food го показах. Може скоро да добавим кит бонус, само нищо не е сигурно. Кит, какво може да добавите? Може би ще добавим скоро кит бонус, само не си знае. Аз имам фай, само ако мога да ме пуснеш да им покажа. Джъмпа също е нов. И направен от Рогиаве, нали? От тебе ли е направен? Да. Новия, съм мислял само самия джамп. Така, че са. Опа. Защо не мога го джъмпна, бе? Така. И той не е много труден. И стария не беше. Тук така се джъмпи. Ей, паднах. Така, айде, флай. Не ме предавай сега. Тук това се джъмпи е така. Идвате тука. Аз съм наук на джъмпи, но какво ви покажам как се джъмпи. Като се скачате на стълбата и тук спринтвате. Тук с фенсовете е малко по-трудно, да, и паднах. Айде. Добре. Няма ви покажам, тук джъмпате по фенсовете и на победителя се дава кит голд, мисля че. Така. Следващия Warp е Warp Leaves, в който... Слагат просто. Да. Това е като имаше в много сервери е кръщаван Warp Prank, ако се сещаш. Тук слагате листа и те се чупат, нали. Не знам дали Роги ги чупи или те автоматично падат. Автоматично падат. Те автоматично, нали знаете, като сидите върху листо много време и така, който стане последен на листо, печели и не знам каква е наградата. Следващия Warp е Warp Nether, който също е строен на Speed от Роги. Не мога да говоря. Да знаеш, много добре говоря български. Дай фай да го покажа. Чай сега, да. Ето тук виждате. Nether Hub. Сега тук може да се качите нагоре и Роги заглуши. Така може да се качите нагоре, тук си гледате и нали, след Bedrock е PvP. И ще се биете, отидете за материали, за пошенки, кварта за XP и така нататък. Warp, следващия Warp е Warp SMS Items. Преди някой да прати SMS, препоръчително да не пише в Skype. Да, всъщност тук има такова. Моля преди да изпратите SMS, ни пишете в Skype, така. И тук първото е Full Enchant Diamond Sword, който е 2.40, един SMS на номер или какво си, да, текст. Тук има Bedrock Home 15 на 15, който е много добър. Protected Home. Няма как да ви райднат. Поне ако не е някой, който разбира. Както и да е, тук имате 6 легендарки, Super Golden Apple с 2.40 и тук имате Full Armor, нали, Enchant с 4.80. Warp Sprint, останах още 2 Warp-а. Тук Warp Sprint. Няма да пусне. Така. Ще да кажа. Така тук на Warp Sprint видях един клип на Royale. Сега ще ви покажа много лесно, тук в началото е сложен Half Swap и почвате джемпите в фенсовете и така нататък. Но също бързо става и е така, като чупите пажените. Аз вече съм от един от евентите ми съм спечелил спринт. Доста е лесно така. Така и да, и като стигнете, айде, по-бързо. Че се бава. Видите как ви стрелва като чупите пажината. И тук има трапове, вижте колко е забъркан като лабиринт е направен, за да може по-бавно да стигне. И като дойдете тук и Pleasure Plate и сте победител. Warp. То преди беше по-трудно, защото вместо водата имаше лава. Да. А сега... Ще го направя по-лесно. Всички умираха. Ма ти фърляш и преди фърляха и фарези. Така, Warp Trade, последния Warp, който ме радва. Тези кабинки са готини и общо има 4 кабинки по 8 трейда, ето, по 2 на всеки. Имате тук ендър честове и преди да трейдвате снимайте, за да не ви измамат. И като ви измамат, давате клипа на някой от овнерите и
Какво следва, Роги? Ба! Ще ви върнем итемите. Да, отидем пак на спална, да, и ви връщат айтемите. Така, отидем на спална. Мютни го Друго това. нещо да Това трябва да покажем? мютнеш. Кой? Това е... Това е Ендерман. Мют. И че се прави... О, леле! Я дай флайт, че ще ме убият. Скочих. Да пак аз. Готино ли ви как флайвам, Така. Много ме кефи спална как е направен. Е така в една планина. Ще е много готино. Така и да. Аз имам няколко холма. Кажи си хумовете, бе. И развитието си покана. Ние сме бедни, аз живея с Evil. Как да го произнеса? Evil Cam, ще кажа просто. Evil Cam. Така. Това е над Bedrock и някакви рандом чествания. Ние бяхме първите хора, които имаха енчантик на 300 лева, преди да бъде построен Warp енчант. Роги, Както гледам. званиш, какво ме тролваш? Да се званиш. Не много. Са вече не си. Беше ти пугнал. Те не ме тролваш. Така, следващия ми холм е Home Farms. Там са ми фермите за материали за пушнати. Мога ще покажа. О, добре, че няма fall damage. Да, няма fall damage. Какво ми премахна пода? Чакай бе, стига бе. Какво ми тръгва клипа? Сега заради тебе се бава 3 години. Айде отивай. Къде чувам гаст? Сега ще покажа с какво се бия. Бие се с някакви тъпи полшенки, тук про 40 глупости. Мога да ви кажа, че фермите са ми на 25 000 блока от спална. 25 000. Да, и той сетнат ден. Това ми е фермата за Sugarcane, която е изключително голяма. Тук имаме задиня, която трябва да бъде засадена до края, мен ме мързи. Там си правя полшенки и така нататък. Home. Другите холмовете, Home LED, там имаме леден биом. Home Fort, това е Fortress, който не съм експлорирал. Home Blaze, там имаме Blaze Spawner. Home Ride е холма на един от хелперите, ето е Чизо Съка, но който няма да райдвам. Той ми е тим. И Home Oval ми е някъде в недъра, където има кварци и копам XP. Тук, където влиза Рогито, се опитахме да хванем вилиджери и да си трейдваме. Някакви зомбита, нали, да ги направим. И така нататък. И какво да покажа още? Някоя команда, Роги, която не се сещам нещо да добавиш. Така. Всъщност, ще направим така. Ще направим Роги. Защо като опишеш Rulers? Сидят само това. Така, има един интересен ранг, който е Clonefish и е безплатен. Всеки път, когато има вен, вие трябва да спамите в Skype за негово време трайне, за винаги. Имате команди, глупости. Focus Guy, слабак. Не знам дали да го мют, Роги ще каже. Тук имаме ферма за такова. Също. Мале, не се говоря, че аз съм се гушил. What the fuck? Аз се чуда, че то не отговаря. Тук имаме латър бутълки и материали за почваки. Най-лесният метод да дигате XP да енчантвате тук е да ходите копаете кварца. Си покажа Ender Chest, който е тъпкан с глупости. Ходим да правим куркапан на админите след време с Чизо. Знаеш какъв ще е куркапан на Роги? Какво? Искаш ли бутна енда? Не можеш. Мога. И ще я разпал на дракона. Няма къде да го разпалниш. Има, правя крипър глава на една посока, мисля, че беше Уест. И той се разпалва. Да, само дете сървъра не е на 1.9. Така. Не, той по принцип си би било така преди. Не е било Чакай, остави го, не го убие. Като гръмне крипър, той не руши. Какво? Преди не рушеше? Да, това е само на спонжовете има регион. Не, преди така не рушеше. В смисъл, сей се. И тук не ми рушеше. Не знам. Чува да ми гръмна тук при честовете и нищо не се. Ами това е защото може би фангорно пред всяка Essentials. Да. Вече фангорно и Роги са офналите.
И клипа стана 3 часа и да. Така, Ай спирай го да ходим да играем CS. така, какво ще да кажа? Освен да дигнете Освен на палче да нагоре, влезете, да се абонирате и на този педераз в разговора ще му бъде канал в описанието, защото е голям пич. В същото време е педераз. И така. Не забравяйте да харесате, да се абонирате и дай хубава един... Чакай да отида на спана да ги подразна. Дай един фай. Уоу. Дед пак е юзнал Magic. Имаш ли още? Какво? Имаш ли още? Да. Дай ми един фай. Да. Така. Не бе, не ми дай. Добре. Ело на спална да завършим клипа. Ело тук. Yes. И виждате как са ми се бъгнали скиновете, което е fucking shit. И му се вижда само главата и ръцете и краката. Добре. Аз бях Вертес БГ, тук с мен беше, как ти беше името? Роги ВГ, БГ, възикам се. И така, не забравяйте да харесате, абонирайте си за още клипове, да, чао.